Анархията работи от Питър Гелдерлюс. Част 8. Бъдещето. Ние се борим за собствения си живот, но също така и за един свят, който може никога да не видим. Ако разрушим държавността, тя няма ли просто да се зароди отново с течение на времето? Повечето от примерите, дадени в тази книга, вече не съществуват, а други са издържали само няколко години. Бездържавните общества и социални експерименти са били победени предимно от империалистични сили или са били потискани от държави. Но историята също така е показала, че революцията е възможна и че революционната борба не води неизбежно до авторитаризъм. Авторитарни революционни идеи като социалната демокрация или марксизъм-ленинизма са били дискредитирани по целия свят, докато социалистическите политически партии продължават да бъдат паразити, изсмукващи жизнените енергии на социалните движения, предсказуемо предаващи своите поддръжници всеки път, когато дойдат на власт, една разнообразна смесица от хоризонтализъм, автономизъм, индиджинизъм и анархизъм са идвали на преден план във всички вълнуващи социални бунтове от последното десетилетие. Народните въстания в Алжир, Аржентина, Боливия и Мексико, автономизмът в Италия, Германия и Дания, студентите и бунтовниците в Гърция, борбата на земеделците в Корея и антиглобалистското движение, което обедини държави по целия свят. Тези движения имат възможността да премахнат държавата и капитализма сред кризите на предстоящите години. Но някои хора се опасяват, че дори ако една глобална революция успее да премахне държавата и капитализма, те неизбежно ще се появят отново с течение на времето. Това е разбираемо, защото държавното образование ни е втълпило да вярваме в митовете на прогреса и еволюционистката история. Идеята, че има само едно глобално описание, което непреклонно е довело до господството на западната цивилизация. В действителност, никой не знае как точно се е появила държавата, но е сигурно, че то не е било нито неизбежен, нито необратим процес. Повечето общества никога не са създавали доброволни държави и вероятно също толкова общества са създавали държави и след това са се отказвали от тях, колкото и са ги запазвали. От гледна точка на тези общества, държавата може да изглежда като избор или налагане, отколкото като естествено развитие. Времевата линия, която използваме, също оказва влияние върху нашата перспектива. В продължение на десетки хиляди години човечеството не е имало нужда от държави и след като вече няма държави, ще е ясно, че те са били едно отклонение, възникнало в няколко части на света, което временно е контролирало съдбите на всички хора на планетата, преди да бъде отхвърлено отново. Друго погрешно схващане е, че бездържавните общества са уязвими към възможността да бъдат измамени от агресивни индивиди, които се обявяват за лидери. Точно обратното, изглежда, че моделът на големия човек в едно общество никога не е довеждал до държава или дори до върховенство. Общества, които позволяват на някой деспотичен, по-талантлив или силен човек да оказва по-силно влияние, обикновенно го пренебрегват или го убиват, ако стане прекалено авторитарен. И големият човек е неспособен да простре своето влияние надалеч, географски или временно. Физическите характеристики, на които е основано неговото ръководство, са мимолетни и не след дълго той заглъхва или бива сменен от някой друг. Изглежда държавите са се развили постепенно от културно приети системи, основани на роднински връзки, които съчетавали геронтокрация с патриархат. С течение на поколенията на по-възрастните мъже се отдавало по-голямо уважение и са им били поверявани по-изключителни функции, като посредници между спорове и раздавачи на подаръци. Едва по-късно в този процес те започнали да разполагат с нещо наподобяващо власт, за да налагат волята си. Трябва да запомним, че докато хората постепенно предавали все повече от своите отговорности и отдавали повече уважение на определени членове на общността, е нямало как да предвидят последствията от техните действия. Нямало е как да знаят колко лошо може да стане йерархичното общество. Веднъж, щом социалните елити се здобили с правомощия за принуда, се появила една нова диалектика на социалното развитие и в този момент създаването на държавата било вероятно, но въпреки това все още не било неизбежно, защото мнозинството си оставало един обществен авторитет с силата да премахне елита или да прекрати процеса. Съвременните общества с помощта на колективния спомен за бюрократични техники биха могли да възродят много по-бързо някаква държавна структура. Но ние имаме предимството, че знаем на къде води този път и сме наясно за предупредителните знаци.
След като са се борили силно за да спечелят свободата си, хората биха имали голяма мотивация да спрат повторното възникване на държавата, ако тя се появи някъде близо до тях. За щастие, едно анархистко общество само по себе си е ценност. Много бездържавни общества след осъществен колониален контакт са имали възможността да се включат в някакво иерархично общество, но въпреки това продължават да се съпротивляват, като например Кунг, които продължават да живеят в пустинята Калахари, въпреки усилията на правителството на Ботсвана да ги устрои. Има примери и за дълготрайни антиавторитарни социални експерименти, които процъфтяват вътре в самото държавно общество. В Глостършир, Англия, толстоистки анархисти са основали колонията Уайтвей върху 40 акра земя през 1898 година. След като закупили земята, те изгорили акта за собственост, забоден за една вила. Съобразно с това, те трябвало сами да построят къщите си, тъй като не можели да се здобият с ипотеки. Повече от 100 години по-късно, тази пацифистко-анархистка комуна все още съществува и някои от сегашните обитатели са потомци на основателите. Те вземат решения на общо събрание и споделят набор от комунални съоръжения. Понякога Уайтвей е приютявала бежанци и бегалци от военна служба. В нея са разработени редица кооперативни проекти като пекарна и занаятчийско сдружение. Независимо от външния натиск на капитализма и иерархичните взаимоотношения, възпроизвеждани от държавното общество, Уайтвей си остава егалитарна и антиавторитарна. От другата страна на Северно море, в Апелска, Фризия, едно анархистско селище отпразнува своята 70-та годишнина през 2008 година. Понастоящем, съставено от каравани, лагеруващи и няколко постоянни сгради, мястото в Апелска е активно в анархистските и антивоенните движения, откакто свещеникът Домела Нювенхус напуснал църквата и започнал да проповядва атеизъм и анархизъм. Група работници започнали да се събират там и скоро се здобили с земя, на която провеждали ежегодни анархистски събирания на всяка петдесетница. Вслушвайки се в социалистическото движение за въздържание, което гледало на алкохола като на унищожителна чума върху работниците и форма на робство върху служителите, продаващи алкохол в корпоративните магазини, лагерът все още си остава място без алкохол. През 2008 година 500 души от цяла Холандия, както и от Германия и Белгия, присъстваха на ежегодното анархистско събрание в Апелска. Те се присъединиха към анархистите, живеещи там целогодишно, за един уикенд, изпълнен с работни срещи и дискусии по теми като пацифизъм, освобождението на животните, антифашистската борба, сексизмът в движението, психичното здраве и кампанията, която спря провеждането на Олимпийските игри в Амстердам през 1992 година. Имаше детски програми, презентации за дългата история на лагера, обществена кухня и достатъчно ентусиазъм във въздуха, за да обещае още едно поколение анархизъм в околността. Други анархистски проекти също могат да издържат стотици години. Не е нужно да бъдат установени определени общества, общности и организации. Не е нужно анархистите да предписват ограничителни мерки, за да поддържат съществуването на институции за сметка на участващите в тях. Понякога най-доброто, което една общност или организация може да направи за своите членове, е да им разреши да продължат напред. Няма задължителни привилегии или конституции, които трябва да бъдат предавани напред или наложени върху бъдещето. Позволявайки повече плавност и промяна, анархистските общества могат да издържат много по-дълго. Мнозинството от обществата в човешката история са били комунални и бездържавни и много от тях са издържали с хилядолетия преди да бъдат унищожени или завладяни от западната цивилизация. Растежът и силата на западната цивилизация не са били неизбежни, а по-скоро са резултат от специфични исторически процеси, които може би са зависели от географското съвпадение. Военните успехи на цивилизацията ни може и да доказват нейното превъзходство, но дори и при липсата на съпротива, проблеми, които са ендемични за цивилизацията ни, като обезлесяване или промяна в климата, може да доведат до нейния завършек, разкривайки я като един пълен провал по отношение на устойчивостта. Други примери за неустойчиви иерархични общества, от Шумер до Великденските острови, показват колко лесно може да се срине едно общество, което очевидно е достигнало връхната си точка. Идеята, че държавата неизбежно ще се появи отново с течение на времето, е поредната от онези безнадежно европоцентрични фантазии, които западната култура втълпява на хората.
Десетки туземни общества по света никога не са развивали държави, процъфтявали са в продължение на хиляди години, никога не са се предавали и когато най-накрая тържествуват над колониализма, те ще отхвърлят налаганията на бялата култура, които включват държавата и капитализма, и ще съживят традиционните си култури, които все още носят със себе си. Много туземни групи са имали контакт с държавата, продължил стотици или дори хиляди години, без в нито един момент да се предадат доброволно на държавната власт. Западните анархисти имат много да учат от това постоянство и всички хора от западното общество трябва да усетят намека. Държавата не е неизбежна адаптация. Тя е принуда и щом веднъж се научим как окончателно да я победим, тогава няма да й позволим да се върне отново. Ами другите проблеми, които не можем да предвидим? Анархистските общества ще бъдат изправени пред проблеми, които не можем да предвидим от сега. Също и пред такива, които бихме могли да предвидим, но не бихме могли да разрешим без историческата лаборатория, която революцията осигурява. Но една от многото грешки на държавата е невротичното предположение, че има съвършено общество, че е възможно да бъдат изработени планове, които да решат всички проблеми преди да са се появили. Предпочитането на законите пред здравия разум и преценката на конкретната ситуация, поддържането на постоянна армия, осигуряването на извънредни пълномощия на полицията за постоянно, всичко това произлиза от параноята на държавното планиране и контрол. Не бихме могли да поставим всички случайности на живота в някакъв план, нито би трябвало да го правим. В едно анархистско общество ще трябва да измислим изцяло нови решения за напълно непредвидими проблеми. Ако заслужим тази възможност, тогава ще го правим с радост, потапяйки се в сложностите на живота, осъзнавайки нашия необятен потенциал и достигайки нови измерения на растеж и зрялост. Никога повече няма да е нужно да предаваме властта на някой друг, за да решаваме собствените си проблеми в сътрудничество с хората около нас. Карайки анархията да работи. Съществуват милиони начини за атакуване на взаимосвързаните структури на властта и потисничеството и за създаване на анархия. Единствено вие може да решите по кой път да тръгнете. От голямо значение е да не позволявате усилията ви да бъдат отклонени по някои от каналите, които са вградени в системата, за да неутрализират и подкопаят съпротивата. Например, да молите някоя политическа партия за промяна, вместо сами да я създавате, или да позволите вашите усилия да бъдат превръщани в стоки, продукти или мода. За да се освободим, е нужно да си възвърнем контрола над всяка една страна от нашия живот. Култура, забавление, отношения, подслон, образование и здравеопазване, защитата на нашите общности, производството на храна, всичко. Без да се затваряте в кампании, ориентирани към един проблем, разберете какви са вашите желания и умения, какви са проблемите на общността ви и какво може да направите. Същевременно, бъдете запознати с онова, което правят другите, така че да можете да изградите взаимовдъхновяващи взаимоотношения на солидарност. Във вашия район вече може да има активни антиавторитарни групи. Вие също така може да създадете своя собствена група. Едно от хубавите неща да си анархист е, че не се нуждаеш от разрешение. Ако няма с кого да работите, тогава вие може да станете следващия Робин Худ. Тази позиция е свободна от прекалено дълго време. Или, ако това е твърде тежка задача, тогава започнете с нещо малко, като рисуването на графити, разпространението на литература или създаването на малък проект «Направи си сам», докато натрупате опит и увереност в своите способности и се срещнете с други хора, които искат да работят съвместно с вас. Анархията процъфтява в борбата срещу господството. Където има потисничество, има и съпротива. Тези борби не е нужно да бъдат наричани анархистки, за да бъдат развъдник на подривна дейност и свобода. Важното е да ги подкрепяме и да ги подсилваме. Капитализмът и държавата няма да бъдат премахнати, ако единствено се отдадем на създаването на прекрасни алтернативи. Едно време света е бил изпълнен с прекрасни алтернативи и системата знае много добре как да ги завладява и унищожава. Каквото и да създаваме, ние трябва да сме готови да го защитаваме. Нито една книга не е достатъчна, за да изследва всички възможности на анархистката революция. В препоръчената литература към писменото издание на тази книга може да намерите някои предложения, които могат да ви бъдат полезни.